имам жокер. Госпожо, а пък тати ми каза, че художниците стоят гладни. Това бяха думите на едно 6-годишно момиченце, което идваше да рисува при мен. Тя идваше да рисува при мен с най-големия ентусиазъм, който аз някога съм виждала в дете. Когато аз бях на 13 години, дни преди да кандидатствам в Националното училище по изкуства тук в Русе, с абсолютно ясната идея какво искам да правя, че искам да стана художник, това ми беше мечта от малка. Но при мен разликата беше, че аз бях насърчавана много от моите родители. Точно тогава аз получих същата секира в челото, защото за мен това е най-точното определение за подобно нещо. И то от друго дете. И то звучеше горе-долу по същия начин. Не да, помисли си добре. Намери си професия, която е истинска. Художникът не е професия и рискуваш да останеш гладна. Сега, тук искам да си представите как пиша гладна с главни букви, докато си пиша лекцията вчера. Така, сега, как се е почувствало това дете, аз не знам и съжалявам, че не го попитах. Наистина съжалявам, но аз се обезкуражих. Не съм се спряла, естествено, но може би една частица в мен, така една искра угасна. И не защото аз много се притесних, че ще остана гладна и че няма да преуспея като художник, няма да препечелвам достатъчно като художник, но най-голямото ми, по-скоро бях обидена. Бях обидена и разочарована, че такова вълшебство като изкуството, защото за мен това е едно вълшебство, остава така неоценено и неуважено. След моето дипломиране, така аз опитах няколко различни професии в сферата, но и тогава за времето това беше единственото нещо, всъщност, което можех да правя. Вече го чухте, опитах като графичен дизайнер, като веб дизайнер, в последствие се върнах към рисуването, то си ме теглеше винаги. Как съм се върнала, как съм успяла, това е друг, ще бъде, предполагам, друг TED Talk. Защото сега аз бих искала да обърна внимание на друго нещо, което е много важно за мен. Също така бих искала да извадим изводите от тези две истории, които разказах. Като, нали, очевидно, единият е никога не заплашвайте дете, че ще остане гладно. Аз лично за себе си изпитвах един срам. Това в тези младите ми години изпитвах срам, когато ми питат какво се занимаваш. И някак си така никога не съм казвала, художник съм. Защото очаквах, че ще получа това съжаление в погледа на хората. Нали? Може нищо да не ми кажат, но просто очаквах, че ще има нещо от сорта. Затова винаги гледах да подходя, нали, да прозвучи малко по-престижно, с малко по-модерен подход. Че съм илюстратор, че съм дигитален художник. Някак си хората го приемаха по-различно. Но сега, след толкова много години, нали, аз заставам тук пред хора за пръв път и си го казвам. Аз съм художник. Аз съм човек на изкуството. Благодаря. И се гордея с това. Да. Впоследствие поработих малко с деца. За мое съжаление не беше твърде дълго, около 2 години, но успях да си направя едни така хубави, интересни изводи за тях. Най-малките, значи тези в предучилищна възраст. Виждали ли сте вода как подскача на горещ тиган? Значи те са същото нещо. Това нещо, колкото и, нали, дразнещо, толкова и щастливо може да те накара да се чувстваш. Тези малките дечица, те бъкат от енергия и от фантазия.
Това, което се случва, че те нямат нужда от референция, за да нарисуват човешко тяло, слон, жираф или там каквото. Ти дори да им я подадеш, те отказват да я приемат. Те си знаят тяхното. И не се страхуват да сбъркат. Точно това е много ключово тук. Тях не ги е страх от крайният резултат, който вероятно и със сигурност няма да е правилен така чисто пропорционално или анатомично. Напротив, те дори ще го завъртят по този начин и ще измислят нещо от сорта на аз нарисувах блатно чудовище, което не си е доспало. Нали, примерно. Те дори нямат нужда от подадена идея. Те идват, аз им казвам, днес ще рисувам еди какво си, но те си знаят тяхното, нали? Те си казват, аз съм ти измислил вече. И това е прекрасно. И сега минавам на децата в предгимназиална възраст. Това са вече деца с едни правила в главата си, едни принципи формирани. Не искам, много ми е неудобно да кажа, че са усъкатени. Все още, нали? Тези деца, за разлика от малките, те се страхуват от крайният резултат. Те се страхуват от това, че ще го объркат, заради което те искат помощ. Помогнете ми, защото аз това няма да го нарисувам правилно. Освен това, имат нужда от много сериозно рамо, за да... така чисто визуално и идейно. Имат нужда от подадена идея. Значи не могат да стоят с часовете да се подпират едно такова отекчено и аз не знам какво нарисувам, нали, примерно. И в най-честия случай визуалното рамо им е Pinterest. Значи на тях им е много по-лесно да пририсуват нещо, отколкото да го измислят. Така, и понеже ми е за пръв път, нали, да работя с деца, аз толкова се озадачих и се афектирах, нали, много. И се опитвам да и се чудя защо за Бога е това. Защо малките деца, преди да влязат в училище, са толкова креативни? А в момента, в който ти навлезеш в тази система, и всичко отива надолу в кълта. Та за мен има няколко обяснения. Първото е, не ни насърчават достатъчно. Ние не ги насърчаваме достатъчно. Но за да насърчиш някого за нещо, ти трябва да вярваш в него. За да вярваш в него, трябва да си го опознал, да си го изучил. Затова следващата стъпка, нали, до която аз стигам, е, че проблемът е в образованието. В образованието ни, нали, това е много дълга тема, която аз няма да захващам точно в момента, но в образованието ни липсва страшно много изкуство. И подтикване към креативност. Значи това са две различни неща, само да ви кажа. Изкуството и креативност. Едното води до другото и другото води до другото. Но не е задължително да бъдеш едното, за да бъдеш другото. Така, нека да помислим хубаво какво се случва в училище. Децата влизат, получават информация. Колко им е интересна, това няма значение. Те трябва да я научат. Значи тук има една схема. Научаваш го. Ако не го разбираш, го не изостяваш. Върху което ти биваш изпитан и съответно получаваш оценка. И тук ние стигаме до крайния резултат. Значи ние искаме от децата един крайен резултат, без да говорим за самият процес. Така, обаче, ако оценката не е задоволителна за нас, защото дали то тръгва всичко от нас, следва или наказание, или мъмрене, и в най-неприятния случай за децата, това им пречи да влязат в училище, което предпочитат, което искат. Естествено, тук веднага се доближавам до любимите ми, с които се сблъсках тази година, матури, след 7 клас. Така. Какво имаме сега в крайна сметка тук? Нали, аз просто искам да го обобщя. Снасяне на информация, която те трябва да обработят, да я снесат обратно и да бъдат оценени.
Относно извънкласните дейности, искам да ви кажа следното. Защото страшно много неща могат да свършат децата извън училище, но масово децата посещават извънкласни дейности, които да ги подготвят за тези матури. И масово родители отписват деца от извънкласни дейности, обвързани с изкуство, защото за тях не са нужни. И нямат време за тях. Аз искам да ви обясня каква е ролята на креативността и на изкуството в развитието на децата. И защо това нещо липсва в училище. Това е един процес, който първо... Креативността не е талант. Човек не се ражда с него. Това са умения, които се учат. Креативността е да погледнеш на нещо по един нов начин. Да вземеш едно иновативно решение. Различно, което никой друг не може да даде. Зададен проблем. Креативните хора не се страхуват да рискуват. Съответно, не се страхуват от крайният резултат да бъде лош. Защото ето тук пак се връщам за крайния резултат, който големите не смеят да постигнат сами, да го объркат. Креативните хора мислят критично. Изобщо няма го това поставяне на децата пред някакъв проблем, под който те могат, нали, може би чрез игра да ги поставиш в конкурентна среда, но отново чрез игра, за да могат те да имат този стимул да надградят себе си. За да си креативен, не е задължително да бъдеш художник, скулптор, писател, музикант или така нататък. Не е. Но изкуствата са изключително важни за един човек, независимо какъв е. Защото изкуствата първо помагат, да знаете, изкуството помага на един човек да учи повече и по-лесно. Защото изкуството го прави много повече осъзнат към света, към нещата, към хората, зависи от това какво изкуство той се интересува. Дай, нека да вземем за пример най-простото нещо и това е перспективата. Значи, това е изключително сухо нещо в изобразителното изкуство. Общо взето всеки като го чуя и изпада в, нали, в истерия. Боже, много малко време остана. Да. Перспективата ни дава едно понятие за пространство. То помага на хората, на децата. Знаете ли, че като им обясните за перспективата и те започват вече да осъзнават какво е пространството около тях, че нещо като се отдалечи и то става по-малко. Това им помага да осъзнаят, да се ориентират в пространството около тях, къде се намират те, да могат да осъзнаят форма, цвят и отдалеченост на някакъв предмет около тях. Ние имаме нужда от изкуство. Вие имате нужда от изкуство. Децата ни имат нужда от изкуство, за да го дадат на нас. Сега ще ви обясня защо имаме нужда от него. Изкуството ни кара да си спомним. Изкуството ни кара да си представим. То ни уязвява. Сега съкръщавам зверски, защото нямам време. Бих искала да ви накарам да си спомните, като ви прочета едно нещо, обаче ще ви го прочета, аз го знам на Исус, просто ме е страх, че ще го объркам. Моля те, прости ми. Не знам какво да правя. Моля те, прости ми. Не мога да спра да те обичам. Не отричай болката, през която минавам. Моля те, прости ми, ако се нуждая от теб. Моля те, повярвай ми, че всичко, което казвам, е истина. Моля те, прости ми, не мога да спра да те обичам. Сетихте ли се коя е тази песен? Сега искам да ви попитам, колко от вас са ревали в болка и мъка на тази песен в тинейджърските си години, по несподелена любов? Колко от вас са потъвали в книга? Колко от вас са потъвали в филм? А знаете ли кой е Георги Велчев? Това е художникът с най-прекрасните морски пейзажи, които само в момента, в който погледнеш и те връщат там на морето, защото морето също може да ви уязви много, нали? И да усетите този невероятен аромат. Това е любима моя лирика от песен на Яел Наим. Как можеш да стоиш навън,
когато вътре е толкова красив безпорядък. Някъде вътре в нашите деца е невероятен безпорядък. И понякога този безпорядък води до нещо много хубаво. Затова отново ви казвам, ние имаме нужда от изкуство. Затова в 21 век, когато развитието е толкова възможно, моля ви, не бъдете камъкът, който ще обърне каруцата на някой, който ви казва, че иска да бъде художник. Благодаря ви.